И аз съм пред 4 години вече тук, това вече. 5-та година от Свети Костадин Панева, от 3 юни вече. Това 5-та година, викам ти, беше изнамощен човек, ушла дръжеше вече. Помолиме, понудиме, де да се отдържава, докато може това. И за това имам се първо. Слегнал около Гърца, па и аз сега идам около Гърца, и аз около Гърца живеем. Старите люди ще се го направили, па ние да го зачуваме, къдека можем. И за това така. Беше се селото си го славяме по-рано. И за това сега и лоша како традиция си, църквата бъра. Цело, ако нямаме на църквата, държаваме. И на taj ден се па збираме, па ето това си го правим како селото да постоя. Това са така. Не желам ще здравони, няма си то. Години нека не е. Айде за нова година нека ни дено. Свите живи и здрави. Преко това се спия. Айде се здрави години, кажа години. Айде Свети Костадин. Си славило селото тази ден. Това е предложено, тази традиция да си оде, како што кажа такото, да се продължи и исток ще било. Това е исток да има народ. И ако няма народ, тази традиция оде и младите да продължат тази такво, да се због манастирот, църквата тука и селото от Асе и Селни доваѓа тука на слава. Айде днешен ден за много години. Па изселени сме, у град дойдехме, селото си го напустихме, па дойдеме да го видиме, па да го подсетиме. Доваѓаме си секоја година. На тај ден си доваѓаме си така, ама на тај ден обовезно си доваѓаме. Свети Костадин. Ја и Свети Георгија си подигнаваме манастирче, па ние што се тука од това село, направихме си го. Нема стока веќе, шо? Тука е закопан па чичо ми и дедо ми закопани са дедо Николија. Тука са закопани. Ама не се познава гробо дека, од много трава. Да изтребиме гробо на брат ми. Брат ми. Таман го уверихме, обожана.
дека има кръхче, ето. Познава се, не ли? Дека нема. Кај памнеш дека да носам, не гора. Дека гора тука е гата. На сите. На синта Јованта Анек. От Свети Костадин на Свети Костадин доваѓаме, посетаваме. И кој ќе остане поколението по нас, па те ќе доваѓат, ќе посетават. Бреда Донацо, да станеш да видиш, оти ти на гостја дојдеме. Само ти не можеш да станеш да не пречекаш. Колку ни се радуваше кога доваѓаме. Ти ни разправа, ти ни кажува, имаме воденица. Како воденицата ме лела, одехме таму ка се. Повторно, ако съм жива и здрава, до година на Свети Костадин пак ќе дојдам. Само здравие да ме служи. Алко много. Тука сеехме крумиди, лукове, това беше бахча. Натамука това бахча, чешмата вода течеше. Па тамука това беше наша бахча, па сееме граф. Това беше убаво, ама сега нема народ и се разпустено. Поцки тука, трави, нема ни крумит, ни бели лук, нема ништо. И народ па нема. И стока нема, а това тука имаше стока пуно. Не можеш от стока да заминеш. Ние тук се собираме, стомните, секоја, другарки, другари. И по толкова се ќе чекаме водата да напунеме и ќе си стоеме тука и по обед си правиме. И после идем и си дома. Па дома па ќе не карат, шо толку правихте тамука. Тука любовните му обети разговарям се, идеме негде на собор, па како било, шо било, па с кој сме се виделе, па с кој не сме се виделе. Некој на гостја, па дојдел ти некоја момичка гостинка, па донесеме, а па тука с некој се запозна. И така, нашето време помина. Нашето така узалут време уйде. Не уйде много модерно. Значи, тука љубов водата на чешмата? Тука, соберем се темно, тука темно и тука седим и си мишчината ќе не огрее и тука си седеме. Нема шо. И така, за сега ми ги сет папавничани се солдурките. С цървен конец, за това се прави венец и на невеста, и на вакаво. И на църква с цървен конец така се прави. Taj venec je za Sveti Kostadin. Venec je za Sveta Bogorodica. Živi i zdravi da vidimo do godina. Не, книжа не пашнеш. Баречка Свети Костадин да ме опростава, да дава мир, да дава здравие и на сите, не само на мене, не само на сите да дава Бог.
Ajde da бидеме вечни, здрави. Мир да биде. Деца да женеме, да бидете здрави. Здраве нека дава Господ на сите. Днеска е ден на Свети Костадин, славено му. Добре. Корбани, ягна му заколяваме, човеци да не одат. Корбани. Добре. Колкото ягнината за това. Рече, аз отсяна там корбаните, аз и коло. И тогава почнаваме и сега там се работаме. Всяка година. И аз съм отчетен, кажем месец напред. В Швейцария бех около 18 години пуни и тук къде полеме коробани, ще имаме такса, ако не можем да задовагаме за кога трябваше, некогаш. И там купуваме ягнини, исто така живи от приватни чува овци и колеме ги остано, кой дека живееме. И раздаваме по колегите, на 3 кути даваме по някой парче, там, по някой дел.